Паметникът на съветската армия е осъвременен в необичайна светлина. Неизвестен художник е маскирал статуите като популярни кинообрази. Общината издирва кой нарисува паметника на съветската армия. Тогава са извършени дебати за паметника на съветската армия. Изрисуваме скулптурите на съветските войници, отливките на съветските войници в герои от американски комикс герои. Решихме, че ще направим едно, да не знам, стрит арт парче. Юни месец нарисувахме паметник на съветската армия с надслов крак с времето. Да преобразиме по някакъв начин нещо съществуващо с нещо, което няма нищо общо. Аз направих, в смисъл двата героя, които аз направих, бяха Супермен и Капитан Америка. Всичките фигури, които бяха, нали, войниците на паметника на съветската армия, се превърнаха в герои от комикси, от филми, анимационни. Идеята беше да изобразим ситуацията в момента, защото тя не ни харесваше, както на абсолютно никой в страната.